Готово. За трето и четвърто място на ежемесечния турнир за месец януари на Smile Women's Tennis сили премериха Алекс и Искра. Искра взе трето място, получава плакет, книга от нашите партньори на Ентусиаст, един подарък от Дед, шапка за тенис, да я топли в зимните студове, които се надяваме вече да отминат, и ваучер за Ава Бутик на стойност 50 лева. Искра, заповядай. Алекс, заповядай, един плакет и за теб. Подарък от Скала. От медицински център Вежен получаваш безплатна процедура за Skin Boosters. Това съм го правила, ще ти се отрази разкошно. Заповядай и Ентусиаст, една хубава книга на чаша вино да си я четеш в месеците. Момичета, бяхте блестящи. Благодаря ви много. В момента тече финала. Ще видим кой ще бъде нашия шампион за този месец.